Какви са плановете ти за бъдещето? Планирам да си цапам гащите поне още 2 години, след това ще помисля. Трябва да поставим инжекцията. В допето може ли? Може, но първо инжекцията. Имам един голям въпрос към теб. Моят отговор е на език. Не се притеснявайте да летите. Няма самолет в историята, който да е останал във въздуха. Знаеш ли кой е баща ми, пич? Майка ти не ти ли каза? Как се чувствате? По паспорт покойница, по душа разбойница. Земя! Капитане! Земя! Още не сме отплавали, идиот такъв! Днес ще ви покажа нашия най-опасен пациент. Мъжът до мен трябва да печели 10 000 евро и да кара Порше. Тате, може ли да забременееш от целувка? Не, сине, не можеш. Мария е голяма лъжкиня. Искаш ли да отидем на нудистки плаж? Ти лут ли си? Всички ще разберат, че съм с теб заради парите. Господине, имате само едно око. Как шофирате? Напивам се и виждам двойно. Тате, защо нямаме миялна машина? Имаме, но отиде до магазина. Моля, дайте ми 100 презерватива. Ще ви трябва ли пликте? О, не, тя е красива. Сега ще ви еба майката на всички! Моля, пуснете по-не бабата. Ти млъкни, той каза всички ни. Мъжът ми страда от алкохолизъм. Пие ли много? Не, аз пия, но той страда. За съжаление, ще трябва да започнете работа. О, не, най-лошото. Можете ли да погледнете отново? Колко трябва да печели котката до теб? Поне 50 000 гранули на месец. Колко струва свирката, скъпа? 100 евро. Много скъпо, не те каня на сватба да свириш, а за мен. Къде беше Жоро? Бях в санаториум, лекувах си нервите. Мъжът ми каза, че имам 2 недостатъка. Че не го слушам и каза още нещо. Дайте съвет на младите съпрузи. Ако един съпруг спре да изпълнява задълженията си към съпругата си, то любовника ще покрие вноските. Майка ти няма ли да се ядоса, ако те види тук? Много. Защото това е нейна територия. Знаете ли какво е актив и какво е пасив? Актив е когато чукаш, пасив е когато те чукат. Вярно. Наети сте. Аз съм независима, еманципирана жена, не знам за какво си ми. Ще ми помогнеш ли, скъпи? Знаете ли какво правят гейовете, когато вали сняг? Какво? Правят си нежен мъж. И каква е разликата? Разликата е, че неговата марка е отзад. Защо искате развод? Той ме излъга, че апартаментът е него и дори не е от София. Дошла съм за душата ти. Жена! Тебе търсят! Искам да призная всичко за себе си. Но ти ми каза всичко миналата седмица. Имам нова информация. Тя спа с съседа от първия етаж и показа, че е много ниско ниво. Паркирали сте на място за инвалиди. Всичко, което притежаваме на кредит, включително колата. Тогава останете там.